В това видео ще си говорим за Nike. Една малка компания, отговорна за почти четвърт от световния оборот на спортни стоки, с скромен годишен оборот от над 46 милиарда долара и приблизително 1000 собствени магазина в 6 континента. С едно от най-разпознаваемите лога, популярно из целия свят. Да, за тази компания ще си говорим и нека изправя и гневните коментиращи, ама бранда се казва Nike, не Nike. Да ви кажа, съжалявам, ама не сте прави. Името идва от гръцката богиня на победата Нике, а компанията официално използва произношението Nike. Тоест, може да си му казвате Nike, Ники или както искате, но правилото е Nike. След като се изяснихме, е време да ви задам един важен въпрос. Как компания с конкуренти като Adidas, Puma, Reebok, Asics и други успява да доминира световния пазар за спортни стоки? Какво по-различно правят, за да имат това надмощие? И то след като Nike е създадена приблизително 15 години след останалите. Причините са две. За да ви кажа кои са те, е важно да видим как е създадена компанията. Историята на бранда започва доста скромно с господин Фил Найт. Роден през 1938 година в Портланд, САЩ, живеел в стандартно, скромно семейство и завършва Орегонски университет. От малък бил запален бегач и в университета усилено тренира лека атлетика под ръководството на неговия треньор Бил Бауерман. След завършването му учи и в Станфорд, където изработва проект, променящ напълно живота му. Бил за класа му по бизнес и се казвал, чакайте да си поема въздух, могат ли японските обувки да направят на немските обувки това, което японските камери направиха на немските камери? Фил, мой човек, можеш да го съкратиш малко това. Шегата на страна, но Фил Найт още тогава осъзнавал две неща. Първо, че иска да превърне страстта му към бягането в кариера, и второ, че може да внася качествени, но и евтини маратонки и да ги продава на американския пазар. След като завършва Станфорд, решава да замине на околосветско пътешествие, което го води в Кобе, Япония. Там среща и компанията Onitsuka, която произвеждала маратонките Tiger. Забавен факт е, че Tiger всъщност се превръща в бъдещата марка Asics. Фил успешно убеждава компанията да предлага техния продукт на американския пазар. И една година по-късно пристигат и първите Tiger. Тогава Фил прави ключовото решение, като изпраща чифт маратонки на своя бивш треньор Бил Бауерман. Целта му била да привлече вниманието на треньора и така да го спечели като клиент. Реално получава нещо много по-полезно. Бауерман бил силно впечатлен от обувката и предлага на Фил Найт бизнес партньорство. Така през 1964 година се ражда компанията Blue Ribbon Sports. Основната им цел била да продават обувки за бягане на бегачи. Срещали се с отбори по лека атлетика, ходали по местни състезания и даже продавали обувки от колата на Фил. Не е изненада, че първите служители в компанията също били бегачи, които се влюбват в концепцията на бранда. С времето Blue Ribbon увеличава продажбите, но още била изключително далеч от оборотите на немските гиганти Adidas и Puma. Най-важното е, че успели да положат основите на общност от бегачи. Така отвоявали оборотите на бранда почти всяка година, без да се налага да правят огромни реклами. През 1971 година обаче Blue Ribbon разваля договора си с Onitsuka. Проблемите настъпили поради прекалено бързото разширение на Blue Ribbon в комбинация с бавните доставки и иновации от страна на Onitsuka. Черешката на тортата бил опита на японската компания да разшири американските си дистрибутори, макар и Фил Найт да имал ексклузивните права по договор. Това принудило Blue Ribbon да създаде собствени продукти, което довело до дълги съдебни дела за правата им. В крайна сметка победител излиза Фил, който ребрандира Blue Ribbon на Nike. Емблематичното лого на име Swoosh е заработено от студентката Каролайн Дейвидсън, която получава едва $35 и 500 акции за усилията си. Но преди да си кажете, че Nike са стиснати, ще ви успокоя, че тези акции днес се равняват на около $3 милиона. А сега е време да дигна акциите, но на моя канал. Ако този клип ви харесва и искате да виждате подобни за в бъдеще, ви каня да цъкнете един subscribe. Така няма да пропуснете следващите видеа, като например маркетингът зад Amazon, революцията на рекламата, подслушвате ни социалните мрежи и още много други. Но стига вече толкова рекламиране, да се върнем към темата. В началото на клипа ви казах, че има две причини, които правят Nike успешна.
Причина номер 1 са спортните им спонсорства. Първият спортист, който Nike подписва, е тенисиста Илия Настасе. Той вече бил фен на маратонките на компанията, съответно лесно се съгласил за договор с тях. Друг спортист бил лекоатлета Стив Префонтейн или Пре, чийто треньор бил самият Бауерман. Стив силно вярвал в идеологиите на бранда и включително заемал позиция в компанията. За нещастие загива в автомобилна катастрофа през 1975, не успявайки да спечели олимпийски медал. С времето Nike подписва и с други спортисти по лека атлетика, като Себастиан Ко, Карл Луис, Джаки Джойнер Кърси, Майкъл Джонсън и Алисън Феликс. През 80-те години Nike осъзнава, че може да навлезе по-обширно и в другите спортове. В тенис средите подписва спонсорство с легенди като Джон Макинрой, Андре Агаси, Пит Сампрас и съвременни икони като Роджер Федерер, Рафаел Надал, Серина Уилямс и даже и наш Гришо. В голфа работят с Рори Макилрой, Скоти Шефлер, Нели Корда и разбира се и Тайгър Удс. А през 90-те Nike навлиза и в футболните среди, подписвайки първи спонсорства с известни футболисти като Ромарио, Ерик Кантона, Едгар Дейвидс. С годините спонсорствата включват и оригиналния Роналдо, Роналдиньо, Тиери Енри, Дрогба, Тоти, Ибрахимович, Неймар и включително и Кристиано Роналдо. Договорът с него е доживотен и е на стойност скромните $1 милиард. Интересен факт е, че Nike имало договори с Лионел Меси, но той се разпада през 2006 поради дребно неразбирателство между бащата на Меси и Nike. Тогава футболистът се мести при конкурентът Adidas и е най-високо платения спортист на компанията с договор също около $1 милиард. А с кого ли е най-скъпо платеното спонсорство на Nike? След малко ще ви кажа. Спонсорствата на Nike включват не само отделни спортисти, но и партньорства с големи отбори, като Барселона, ПСЖ, Ливърпул, както и с националните отбори на Бразилия, Франция, Англия, Португалия, Холандия и други. От 2000-та година Nike е официалният производител на футболните топки за Премиер лигата. А през 2015 година компанията подписва и 8-годишно споразумение с NBA, което значително увеличава присъствието си в баскетбола. Там Nike има спонсорство с играчи като Коби Брайант, Джейсън Кид, Винс Картер, Кевин Дюран, Пол Джордж и Леброн Джеймс, който също е с доживотен договор от над $1 милиард. Всички тези спонсорства осигуряват на Nike глобална доминация в спортните среди. Това води и до масова разпознаваемост на марката. В момента Nike е най-голямата компания за брандови спонсорства с приблизително 650 в над 140 различни лиги. Според статистика на CNN, само през 2018 година компанията е дала близо $11,5 милиарда за брандови сделки, което е и близо 1/3 от оборота им за годината. Сигурен съм, че вече се досещате кое е и най-емблематичното спонсорство на Nike. Това с Майкъл Джордан и с легендарната обувка Air Jordan. Годината е 1984. Nike тепърва навлизала в баскетболните среди и търсела млади перспективни таланти. Изпълнителният директор Сони Вакаро се спрял на Майкъл Джордан и убедил 21-годишния спортист да подпише договор с компанията. Така създават революционна баскетболна обувка, която кръщават Air Jordan. Впоследствие заменят популярния слуш с логото Jumpman и лозунг Be Like Mike. Въпреки началните съмнения и конкуренцията от други марки, Вакаро вярва в потенциала на Джордан и възможността той да стане икона в света на баскетбола. Самата сделка била труден процес и отнела повече от 3 месеца. В интервюта Майкъл Джордан отбелязва, че не Вакаро, а треньорът на Майкъл, Джордж Равелинг, е този, който го потиква към партньорството му с Nike. От решаващо значение било и влиянието от страна на родителите му, особено на майка му Делорис. Тя убедила Nike за 5-годишна сделка, включваща $2,5 милиона за Майкъл, както и 5% от продажбата на всички обувки от серията. Дизайнът на Air Jordan, в комбинация с победите и харизмата на Майкъл, правят спонсорството толкова успешно. Допълнително спомагат и регулациите на NBA. Те позволявали на спортистите да носят само бели обувки, а Майкъл носил червено-белите джорданки. За наказание, баскетболната асоциация го глобявала с по $5,000 на матч. Nike с удоволствие плащала глобата от негово име с цел да увеличи интереса към обувката. Резултатът бил от над 400 000 продажби през първите 4 седмици. Тази сделка дава и началото на големите договори на Nike с други спортисти. В момента спонсорството на Майкъл с Nike е доживотно и е на стойност над $1,3 милиарда. Продуктите с марка Jordan, включващи облекла и аксесуари, генерират на компанията средно $3 милиарда годишен оборот.
Добре, брандовите спонсорства са едната причина за успеха на Nike. Но трябва да има и нещо повече. Още една причина, която според мен даже е още по-важна. И тя е иновацията на продуктите. И ще си кажете, той всички компании правят иновации. Да, но не и като Nike. Началната заслуга била основно на Бил Бауерман, който педантично се опитвал да подобри и да модернизира леката атлетика. Това включвало тестове с настилката за бягане, диетите на спортистите и включително и с обувките, които те носят. Неговите спортисти често се оплаквали как той правил всякакви модификации по маратонките им с цел да ги направи по-ефективни. След като съосновава Blue Ribbon, фокусът на Бауерман е върху тестването и подобряването на различните модели маратонки Tiger. През 1966 година изработва дизайна за маратонка, която оригинално кръстили Ацтек, но се наложило да го променят поради легален спор с Adidas за името. Бауерман просто попитал кой победил ацтеките и така се родило името Tiger Cortez. Маратонката била изключително иновативна за времето си и генерирала над $1 000 в продажби. Едно от най-важните му изобретения си остава така наречената вафлена подметка. Ето така изглежда тя и най-вероятно ви е позната. По време на закуска с жена си се загледал в семейния гофретник. Осъзнал, че формата му е идеална за създаване на кълъп за подметка. Взел го и вместо смес за гофрети сипал в него полиестър и го загрял. Резултатът бил съсипан гофретник. Бауерман обаче не се отчаял, взел нов и тествал и с други материали, докато не създал прототипа на подметката. Зашила за маратонка, дал я на един от бегачите и мигновено забелязал подобрение в скоростта му. С течение на времето Nike включва и други специалисти в екипа си. През 1978 година Франк Кърди, бивш инженер на НАСА, прави важно откритие. Той успява да вкара въздух под налягане в подметката, значително подобрявайки ефективността й. Nike закупува правата и създава модела Air Tailwind, който е предшественик на известната серия Air Max. Първата Air Max е пусната на пазара през 1987 година и още в старта си успява да достигне до над 5 милиона продажби. Серията съществува и до ден днешен с над 20 модела. През 2008 година Nike въвежда така наречен категориен подход, като променя фокуса към отделните категорийни спортове, а не към самите продукти. Тези категории включват стоки за бягане, за футбол, баскетбол, фитнес, тенис и други. Ако не ми вярвате, просто отидете в някой магазин на Nike. Ще видите как техните продукти са разделени по секции спрямо различните спортове. Тази промяна значително увеличава продажбите, но и сериозно подобрява възможността за анализ и стратегия. Например, ако Nike забележат, че определена категория носи по-малко продажби, могат да насочат повече реклами към нея и даже да засилят спонсорството с спортисти от съответната категория. В заключение, успехът на Nike е комбинация от техните глобални брандови спонсорства и от постоянните иновации, с които се стремят да подобряват всеки един аспект от спорта. Това е всичко от мен по темата. Огромни благодарности към всеки, който изгледал видеото до края. Отново ви каня да цъкнете един абонамент за канала, ако не сте го направили. Цъкнахте ли го? Мерси, оценявам го. Очаквайте следващото видео скоро. До тогава, айде, чао!